На днешната дата, 10 януари 1944 г., София е варварски нападната от англо-американските въздушни сили. Този акт на насилие не трябва и няма да бъде забравен от българските поколения и ще бъде възпоменаван всяка година. Този бомбен ужас, на който е подложено българското население, няма да бъде простен. След избухналата на 1 септември 1939 г. Втора световна война, геополитическата обстановка в Европа бързо се променя. До вчерашното спокойствие отстъпва на въоръжения сблъсък, който ще доведе до милиони жертви, сринати градове и погубени човешки съдби. След победата над Полша, силите на Третия райх са насочени на запад. Там те трябва да се справят с западните съюзници – Великобритания и Франция, които са обявили война на Германия на 3 септември 1939. След като Франция бива пометена от силите на Вермахта през 1940 г., Германия се превръща в европейски хегемон, диктуващ международните събития на Стария континент. В тази ситуация Берлин съдейства на царство България за възвръщането на Южна Добруджа през септември 1940. Няколко месеца по-късно, същата година, Адолф Хитлер издава заповед за разполагане на силите на Германия по границите на Съветския съюз. Директивата нарежда да се задейства планът Барбароса, план за настъпление на територията на Съветския съюз. Правителството в Берлин полага големи усилия, които дават резултат. На 1 март 1941 г. царство България се присъединява към силите на Оста. Първите удари над българската столица се случват няколко дни по-късно. Те са дело на кралство Югославия. Това е породено от факта, че българското правителство допуска на своя територия немските войски, които атакуват Югославия. Освен София, бомбардировки са извършени и в Кюстендил. Това са първите удари, довели до първите жертви сред цивилното население на България. На 14 декември 1941 г. България обявява символична война на Съединените американски щати и Великобритания. Този акт не носи последици за българите цели 2 години, но в края на 1943 г. военното положение в Европа рязко се влошава за силите от Оста. Съюзниците дебаркират в Южна Италия и поемат в серия въздушни нападения срещу Германия и нейните съюзници, в това число и България. В периода 1943-1945 г. в Европа са извършени серия от въздушни бомбардировки, които убиват хиляди мирни граждани в десетки градове. Българската столица е взета на прицел и подложена на изключително тежък и интензивен бомбен терор. Тези нападения целят да принудят европейските държави да капитулират. Те целят подбиването на морала на цивилното население. Надеждата на съюзниците е, че цивилното население ще свали своите правителства и по този начин ще бъде сложен край на войната. В края на 1943 г. София е бомбардирана при неуспешни рейдове срещу нефтените рафинерии в Плоещ, Румъния. На 10 януари 1944 г. София е подложена на първата комбинирана денонощна атака. Британската авиация удря през нощта, а американската през деня. Причината за това е по-доброто изтребително прикритие в американските военно-въздушни сили. 5 януари София е нападната от 2 бомбардировъчни полка. Един от Б-24 Liberator и един от Б-17 въздушна крепост. Общо 143 самолета, които имат прикритие от 82 изтребителя Lightning. Срещу тях са вдигнати по тревога 2, 3 и 4 Орляк, съответно от Божурище, Враждебна и Марино поле. Общо защитниците вдигат 73 самолета, като 16 от тях са командваните от капитан Герхард Венгел части на Луфтвафе. Завързва се ожесточен въздушен бой. Нашата авиация има следната тактика. Изтребителите Месершмит трябва да влязат в бой срещу противниковите изтребители, а останалите български самолети Девоатин трябва да ударят бомбардировачите,
като ги принудят да обърнат посоката и да се изтеглят. В този ден София е засипана с бомби, които убиват над 900 души и поразяват над 3700 сгради. Капитан Герхард Венгел е свален и загива в защита на българското небе. От българските пилоти загива подофицер Симеон Михайлов. Неговият самолет се устремява надолу и се разбива близо до Мало Бучино. BBC излиза с репортаж, който докладва, че 31 самолета от съюзническата авиация не се завръщат в базите си. След този рейд в София започва евакуация. До 16 януари около 300 000 жители напускат града. Освен София, в този ден е ударен и град Скопие, където също има десетки загинали и са причинени множество поражения. Бомбардировките продължават до септември същата година. Нанесени са огромни щети по българските градове. Въпреки това целта на престъпните режими в Лондон и Вашингтон не е постигната. Каленият в битки български народ не е сломен, не сваля своето правителство и не предава националния идеал за целокупна България. Той стоически понася незгодите на войната и смело се изправя срещу предизвикателствата на съдбата по време на мракобесния комунистически режим, настъпил непосредствено след тези събития.